Представям ви бензинов флуорез Simex FS450. Флуорезите за бетон и асфалт, както подсказва наименованието, се използват за прорязване на фуги в бетонни плочи и пътища. Те се делят на два основни типа – ръчни флуорези и флуорези тип количка, които могат да работят с дискове с диаметър от 350 до 450 мм. Флуорезът е снабден със специален отвор за повдигане с сапан, кука или въже. За прецизен контрол на среза, флуорезът е снабден с винтов регулатор и скала за фиксиране дълбочината на потапяне на диска. С водещата ролка се следва предварително зададената линия на изрязване. Флуорезът е оборудван с подвижен воден резервоар с обем 25 литра, чрез който се осигурява охлаждането на режещия ръб на диска, а самият диск е покрит от предпазител за защита на оператора от наранявания. А сега нека ви покажа как да стартирате и на какво да обърнете внимание преди и след работа с флуореза. Първо, огледайте машината за видими промени в конструкцията. Дали гайката с обратна резба на диска е стегната добре? Има ли гориво в резервоара? Дали е чист въздушният филтър? Има ли достатъчно масло в двигателя и вода във водния резервоар? Вдигнат ли е аварийният червен стоп бутон и не на последно място on-off копчето в позиция on? Ако всичко е наред, следва палене на машината. При студен двигател, палчето на газта да е върнато на минимум, преместете лозчето на смукача както е указано и пуснете горивото. Оберете луфта на стартерното въже с ръкохватката и дръпнете така, че да не скъсате въжето. Ако трябва, дръпнете стартерното въже отново до старт на машината. След стартиране на флуореза, изчакайте около 20-30 секунди, върнете смукача в изходно положение и машината е готова за работа. При кратка почивка спирайте машината от on-off копчето, а след приключване на работа спрете горивото от лозчето под смукача и изчакайте машината да спре сама след изчерпване на горивото в горивната система. За да ви е добър работник флуореза, почиствайте добре машината от наслоения материал при рязането. Обръщайте често внимание на въздушния филтър и маслото в двигателя. Можете да наемете или закупите машината от базите на Rentex в цялата страна или да закупите флуореза от дъщерната ни фирма Simex с 2 годишна гаранция.